Въпреки загубите от извънредното положение, собствениците на нощни заведения вложиха последните си средства, за да отворят на 15 юни. 20 дни по-късно те отново спират работа. Ситуацията е много ненормална в целия свят и ние просто не знаем как да отреагираме. Кандидатствахме за помощи. Има хубави програми, но в България така малко бюрокрацията ги поискривява, отлага ги, закъснява ги и ефектът става нищожен. Този път заповедта е за 6 дни. Ако обаче тя бъде удължена, клубът ще понесе още загуби. Песи мисля, че чисто политически така период на отмяна не виждам някаква особена логика, но надявам се да ни се отрази поне на лятната програма, тъй като никога не сме работили лятото. За първа година работим лятото, музиканти искат да изкарат някой лев. И ние искаме да изкараме някой лев. В събота в клуба трябваше да свири група Soda Acoustic. Участието им обаче за пореден път е отменено. Цялата тази неяснота проваля организацията на тези събития, нашите участия и на всички колеги, а това изисква много организация, реклама. Вариант за музикантите остават заведенията на открито. Те обаче могат да работят само при 50% капацитет, а приходите за групите идват основно от заплатените такси за вход.